към този час. Сега, внимание, нова измама. Фалшиви имейли от името на енергодружеството Ивиан се разпространяват в Югоизточна България. За измамата от името на компанията са сигнализирали клиенти на дружеството, които са получили на електронните си пощи с писма с искане за плащане на суми. Каква е схемата на измамата и има ли ожилени? Всичко това ще ни разкаже Благой Бекриев. Добро утро! Добро утро от Пловдив. Близо 1,5 милиона са абонатите на енергодружеството EVN в Югоизточна България. Колко от тях са попаднали в измамната схема и каква всъщност е тя, това сега ще ни разкрие говорителят на енергийната компания Крум Косев. Добро утро. Здравейте от мен. В случая става дума за следното. През изминалата седмица получихме сигнали от някои наши клиенти за получен при тях имейл за превод на сума за електроенергия. Става дума за фалшив имейл, изпратен от името на компанията. Категорично искаме да информираме, че такива имейли ние не сме изпращали. Като същевременно искам да посоча и че става дума за около 10 на такива случая. Тоест категорично тук не става дума за така голям брой засегнати клиенти. Това, което ние веднага посъветвахме съответно клиентите в тези случаи, е те да игнорират това съобщение, най-добре да го изтрият и изобщо да не отварят линка, който е посочен вътре. Имате ли вашата компания практика да изпращате имейли задължимите суми по фактурите и въпросните имейли различават ли се по нещо от истинските, от тези, които вие всеки месец изпращате, ако такива изпращате? Да, ние изпращаме такива имейли, но по официалните за това канали, които използват дружеството, и те са разпознаваеми за нашите клиенти. Всеки клиент, който има желание, който изрично е поискал от нас да получава информация за фактура, получава такава, като пак казвам съответно по официалните канали. Тук е много важно да се посочи, че при един по-внимателен прочит на въпросните фалшиви имейли, всеки клиент може да разпознае, че става въпрос за някакъв вид спам. Най-лесно това може да стане чрез да се види от къде е изпратен имейла, т.е. самия имейл адрес, от който е получен. Веднага става ясно, че той не може да бъде свързан с името на компанията. Освен това, в съдържанието вътре на имейла няма задължителните реквизити, които ние винаги посочваме на нашите клиенти. Освен това, няма и официалните контакти на дружеството, адрес, интернет адрес, телефон и така нататък. Тоест, веднага е видимо, че става въпрос за такъв фалшив имейл и, разбира се, най-добре клиентите да го изтрият. Ясно ли какви суми са били поискани да платят клиентите? Различни са суми, не са еднакви, но важното е, че при сигналите, които ние получихме от нашите клиенти, съответно те са разбрали, че става дума за такива спам имейли и не са съответно отваряли линковете посочени вътре. Ако някой все пак се е подвел и е платил въпросната сума и сега му бъде прекъснато електричеството, как ще се процедира в тази ситуация? Не става дума за това. Както посочих, компанията изпраща ежемесечно до нашите клиенти информация за фактура, т.е. нашите клиенти знаят канала, от който получават тази информация. Разбира се, в случай, когато става дума за забавен срок за плащане, ние също така информираме нашите клиенти, тъй че тук изобщо не би могло да става дума за такова. Последен въпрос на финала. Сигнализирахте ли органите на реда, разследващите, кой е автора на тези имейли и всъщност дали той вече успял да спечели някаква сума от тази измама? Ние също, разбира се, в подобни случаи работим в сътрудничество с органите на реда. Разбира се, тук е по-важно и самите клиенти да реагират, както е станало всъщност за случая, тъй като тези фалшиви имейли са получени при тях и съответно реакцията най-добрата, която веднага и ние посъветвахме да бъдат изтрити. Много ви благодаря. Оказа се обаче, че това е прецедент за енергийната компания EVN. До сега са нямали подобни случаи на измами по интернет. Благодарим ти за това включване, Благой Бекриев. Това, което стана ясно и за което да внимавате, уважаеми зрители, при този вид измами, наблюдавайте подателя на конкретните мейли, за да може да разграничите фалшивите от наистина истинските мейли, които е възможно да получавате от EVN с информация за вашите сметки. Сега поглеждаме